Добър ден, пичове! Аз пак се завърнах за още един клип. Чаках и ми излезе един безплатен дървен чест, ето тук горе. Сребърният чест се отвори, или е на път да се отвори. И имам онзи крам чест, за който ви говорех. Трябва да бием, мисля, че 3 човека и още един, защото ви трябва просто купи. Нали? От всяка битка печелите купи. Ако унищожите Кинг Тауъра, печелите 3 купи. Ако унищожите 2 Арчер Тауъра, получавате 2 купи. Ако победите един Арчер Тауър, получавате 1 купа. Така, значи ще започна от най-слабото до най-силното. Първо ще видя дървеният чест. Така, имаме малко злато от него. Рицар и мини пека. Тази карта е много добра. На другия си мини пеката е просто пач. Ето. Дигнах левел и както виждате, точките на Кинг Тауъра ми и на Арена Тауърите или Арчер Тауърите се дигнаха. И мини пеката всъщност е нещо много силно. И лично аз съм иска да видя статистиката. 325 вредни точки. Така. Значи спокойно можем да я заместим с рицара. Мисля, че всички знаем какво е пека от Clash of Clans или да. Просто това е по-малката версия. Пак е много силна. Но да продължаваме с другия чест. Ето той ни дава пак злато. Ето пак този рицар. Имаме вече стрели и бомбър. Така, стрелите мисля да ги подобра. И сега отиваме да се бием в арена 1 за първи път и да си вземем краун честа. Нека да започнем. Така, сега това вече са истински хора, а не ботове. Сега ще ви покажа колко силно е комбото от Великан отпред и отзад мини пека. Великан действа като танк. И той има много живот. И ето, веднага разцепиха първия Кинг Тауър. Доказателство колко силно това чудо. И изобщо комбинацията. Ето имаме гоблини, които всъщност понякога може да са много от полза. Обаче ето виждате, той ме разцепва в момента, което не ми харесва много. Въпреки че е по-малък левел от мен. Както виждате и той се бие за пръв път, защото има 0 купи. И аз се надявам да го бия, за да може да отключа краун честа. Ще пусна една мини пека, тъй като ви казах колко силно е това нещо. Така, бум, един удар на мини пека, втори и мускетар, който е на първо ниво, мисля, и бие точно 100 демидж или 100 ударни точки. И е по-бърз от мини пеката. Затова в момента на мен мускетар ми е по-силен. Но на много по-високи левели мини пеката им е много по-силна от мускетара. Всъщност мини пеката, тя бие 300, мисля, че на моя левел. 300 ударни точки или демидж, както го наричате. Само че е по-бавна.
Ето той пусна... Щях да кажа, че пусна Witch или магиосница, вещица, както искате да я наричате. Ето ви, аз спечелихме, бихме го с 3 купи и в крайна честа ни даде 3 от 10. Така. След битките ще ни дадат на различни видове честове. И затова няма да бързам да отварям веднага този. Така, сега ще пусна няколко... той има армия от... Това е доста силно. Ай. Така. Множеството стрели са точно за такива армии, като армията от скелетани, защото те са много слаби на пръв поглед. Обаче когато са много силни и затова трябва да внимавате с тях. Та ще пусна една мини пека. Ако някой от вас знае какво е съкръщението, какво означава съкръщението пека, моля в коментарите да ми каже, защото много искам да знам. Въпреки че не съм убеден, някой от вас знае. Но ако знае, което е малко възможно, моля ви кажете ми. С коментар на това видео или на миналото ми. Това е втора част на Clash Royale. И ето нашият дракон размаза едната кола. И сега мисля, че мини пеката ще ни помогне да убием гиганта. Бум! Така. Пускам малко гоблини. И сега ни даде по 2 еликсир. Еликсирът ни е нужен, за да призваваме труповете на полето. Така, слагаме една мини пека, тъй като ви казах колко е силна. Даже ви го доказах. Слагам един гигант. Както казах, той е танк. А танковете... Ето той не отива да се бие... скелетън. Нищо. Стрели. Така...
Само обърнете. Тук за бързания геймплей малко ще спре. Само обърнете внимание, че в първи епизод ви разказвах, че има и още сгради. Както виждате, това беше Goblin Hut, който непрестанно призваваше гоблини и това доста ме подразни. Какво направих беше, че сложих арчери и Giant, за да мога да махна шанса от убиване на Кинг Тауъра ми, от дракона, който току-що моят мускетар уби. Сега ще призова и мини пека, която ще подпомогне за свалянето на гиганта. Обаче гоблините и мускетара се справиха. Затова нямаше нужда да я свалям. Или свалям, извинявам се. Сега слагам бебе дракон. И започвам да слагам абсолютно всичко, което видя. Ето още един мускетар, гоблини. Виждате как изобщо даже не се замислям дали да го сложа или не. Това се нарича спамене. И веднага, щом ми се даде тази възможност, я използвам. Това можете да видите. Пускам няколко стрели, огнена топка на този дракон, гиганта. Така, мини пека, гоблини, за да може да убият гиганта, дракон и за да убия мини пеката, което вече направих, ще да сложа 2 арчера, само че излиза, че спечелих. Так, както виждате, има и още по-силен чест, който е златния или голден чест. Какво ще направим е да анализираме абсолютно всеки такъв чест. Ще видим, че в златния има една рядка карта. Има 10 нормални, една рядка и горе-долу 50-70 злато. Сега ще се бием за последно. Всъщност не съм сигурен дали ще се бием за последно. Както и да е. Целта ни е просто да ги бием всичките. И пак пускам с бързан геймплей.
Така както видяхме, този човек ме размаза и ще се наложи да играя още 2 игри, които можете спокойно да наблюдавате сега. Така, тъй като нямам стрели или огнена топка, ще използвам дракона, който има Area Damage, за да бия скелетите. Сега, както виждате, изстрелвам стрели, не знайно защо. Може би за да вземат малко деймидж. И ще блокирам атаката на рицара с моите стрелци или арчери. И ще пусна една мини пека, която да убие едва ли не арена кулата. Сега огнена топка и когато мога ще пусна бебе дракон, който ще убие скелетите и евентуално мускетара. И пускам гоблини, които да довършат работата на дракона. И както казах вече, стрелци, които да попречат малко на рицара. Мини пеката ще им довърши работата. И тя отива да сваля арена тауъра, което не успя да направи за жалост. Обаче, ето имам стрели, което е добре, защото блокирах атаката на скелетите. Сега пускам една мини пека и започвам да спамя. Ето стрели, които да бият скелетите. Пак бебе дракон и ето мини пеката уби едната кула. И спамя. Стрели. Така, мини пека, която да се погрижи за рицара, което не успя да направи. И ето, както виждате, тъй като и двамата бяхме равни, имаме още 1 минута овертайм или допълнително време. Боже, кучета се развинях. Както в първи епизод. Така, гоблини и ето виждате, мисля, че това ще свърши достатъчно работа, за да си... Не, нищо не стана. Така, сега малко стрели и се надявам мини пеката дали ще успея за... За малко мини пеката да успея, но нищо, все пак ми даде една купа. И сега пак ще пусна за бързан геймплей. Този е по-малък левел от мен, първи левел, и затова мисля, че ще бъде по-лесно. Но, хайде за бързан геймплей.
Та, както видяхте, гигантът ми тотално размаза този играч и сега най-накрая можем да отворим Crown Chest. Но преди това да видим... Не, значи отваряме и след 8 часа това бебче ще е готово. Хайде да има нещо добро. Кристали, добре. Валкайри, гигант, бомбър. Следвата карта. Уоу, много арчери. Така. Значи ще ги подобрим няколко пъти. Така. И валкайрито. Се заместим с стрелите. И ще си апгрейдна бомбара, защото няма какво друго да правя. Така. Това беше за този епизод. Ако епизода ви е харесал, лайк, subscribe и ще се видим следващия път или в следващото видео. Чао!